Най-лудите футболни рекорди, най-далечно попадение. Изненадващо или не, този рекорд се държи от вратар, а не от полеви футболист. Рекордът е поставен на 19 януари 2021 година в матч между Челтнъм и Нюпорт Каунти. В 12-та минута вратарят на гостите Том Кинг праща топката във вратата на своя колега след мощен шут от разстояние над 96 метра. Матчът с най-много червени картони. Този рекорд е наистина впечатляващ, защото бройката на червените картони далеч надхвърля броя на играчи на терена по това време. Случката се разиграва в петото ниво на аржентинския футбол в среща между Клейполе и Виториано Аренас. След серия от остри единоборства, футболисти, треньори и дори фенове на отборите влизат в жестоко меле, което завършва с общо 36 червени картона. Най-много чисти мрежи. Звучи налудничево, но в периода 1965-1988 Рей Клемънс изиграва общо 758 матча и запазва вратата си суха в 537 от тях. Най-много попадения на един играч в матч за национални отбори. Матчът между Австралия и Американска Самоа през 2001 година остава в историята като най-резултатната среща в международния футбол, завършвайки с рекордното 31-0 за Австралия в квалификация за световното първенство. Нападателят Ачи Томпсън поставя още един рекорд, след като отбелязва 13 гола. Най-много попадения от вратар. Рожерио Сени държи невероятния рекорд за най-много голове вкарани от вратар в историята на футбола – 131, като 129 от тях са официално признати. Той е изпълнител на дуспи и преки свободни удари в продължение на години, превръщайки се в уникално явление за своя пост. Рекордът му е считан за почти невъзможен за подобряване и остава едно от най-впечатляващите постижения в играта – най-бързият хет-трик. В Шефилд е поставен рекорда за най-бързият хет-трик в историята, след като Алекс Тор отбелязва 3 гола за едва 70 секунди и общо 4 при победата на Роусън с 7-1 срещу Уин Гардънс. Поредни загуби. Между 12 април 2012 и 2 ноември 2013 отборът на Уотфорд Юнайтед губи цели 65 поредни мача. Нещастната им серия приключва с победа с 2-1 срещу Blackstones. Ако видеото ви е харесало и искате да ни подкрепите, може да се абонирате за нашия YouTube канал, както и да ни последвате във Facebook, Instagram и TikTok.